Kalian dibawa ke medan. Всъщност, ако ми разрешите, бих искал да добавя, че вашия факултет има редкия шанс. За последен път ректор на Софийския университет се явява тази церемония с старата ректорска огърлица, на която има само седем факултета. Утре ректор на Софийския университет ще има нова огърлица, която отразява реалност 16 факултета.